Сина, какъв карач. След е много гума. Не става. Това път и дотам не можа да стигне. Какво стана, бе? Глас 250 нещо? Сме слави. Глас 250 сме слави, бе. А тук много кача места. Ай. Значи там където спрех сега, като видях нагоре колко по-стръмно става. Направо забрави. Където пали горе отиде? Не. Можа ли? Добре бе, кой се реши тук да избие нагоре бе? Ама ние един път тук оправихме това.